На кого му е било нужно да създава такова нещо? Исуска, да тебе гледам. Комарите, ако бяха хора, щяха да са от тези, които се му поканват навсякъде и досаждат на другите. Алкохол, купони, плажове, мацки, идвам! О, аз идвам. Добре бе, имам чувство, че дори всички други насекоми се събират и обсъждат колко ненавиждат комарите. Днеска опрашвам си и това едно дойде и ми усря цветята. Да. При мене пък, докато си строя тунела, реши да се протегне и го срути. За да си отговорим на всички въпроси, поканих комарят Кирил. С него ще проведем един спокоен и позитивен разговор. Слушаме са от трепка. Какво не бе? Никой не те е канил. Отиваш да представяш хората в парка. И не само това, а и викаш и дружките си. Някаква двойка седи там, гледа залеца, изведнъж и ми разваляш спокойствието. Не издържам вече, ще те убия. Това беше спокойният ни разговор с комарят Кирил. Гледайте ни следващия път, когато ще поканим хлебобъркарката Хлеби. За да има това видео някакъв смисъл, искам да ви кажа откъде ми дойде идеята за него. Преди време реших да се предизвикам да рисувам в парка. Много диво знам. И ме нахапаха комарите. Но ако махнем комарите, беше много готино и успокояващо. Ако сте напрегнати напоследък, отидете и нарисувайте нещо в парка. Дори да ви е неловко. Никой не го бърка. Нарисувайте нещата около вас. Дали това ще бъдат дървета, животни или странният тип, който се боксира с въздуха. Кой си ти, бе? Ами аз съм уличен артист и ви нарисувах. Мисля, че се получи... След толкова много работа, най-накрая мога да ви споделя, че ще има кретения кон... Клауди! Хвана ли тухлата?